Продължаваме с следващия тематичен кръг Европейски корпус за солидарност и презентация на Международната фундация за развитието на YPR. Здравейте на всички! И аз тук ще си седа, повечето гости май тук избраха да съм по-близо до вас. Юлия Анджекарска се казвам и съм координатор проекти както в Сдружение Професионален форум за образованието, която е организацията зад това събитие, и също така координирам проекти в една фундация, която се казва Международна фундация за развитието на YPR, като YPR е името на една международна младежка мрежа, която е активна в повече от 50 държави в света. И в двете организации работим активно, организираме младежки дейности, работим много по международни програми, като Еразъм Плюс, като Европейския корпус за солидарност, правим обучения, правим младежки обмени, най-различни интересни неща. Тази презентация обаче сега, която съм подготвила и накратко ще ви разкажа, е свързана с доброволчеството и по-конкретно Европейския корпус за солидарност, като една възможност, която имате, всички млади хора в България имате, да се включите в доброволчески дейности, които са организирани от неправителствени организации като нас и са по най-различни, се фокусират върху най-различни теми. Сега може би само да си цъкам и аз, ако искате. Да, мерси. Така. Добре. За доброволческите дейности искам накратко да ви кажа какво представляват те в контекста на тази програма Европейски корпус за солидарност. Първо, могат да се организират такива дейности както в страната, примерно ние, българско НПО, можем да имаме доброволци от България, но също могат да са и трансгранични дейности, т.е. вие може да отидете в друга държава да доброволствате. В Европа, също така в Северна Африка и Близкия изток. Преди може би 2 години изпратихме млади хора в Тунис като доброволци, също имахме млади хора от Тунис тук. Сега в момента имаме доброволци от Египет и от Румъния. We have Ankuza and Salama, Mohamed Salama, and also Ibrahim. Тримата ни доброволци, които са тук за период от 6 месеца. В края също можем да им дадем за малко хубава думата, да кажат как им се струва живота тук. Какво правят те? След малко ще ви покажа малко снимки. Искам да кажа само, че темите са най-различни, както пише тук на слайда. Има проекти свързани с околната среда, с здраве, дигитални технологии, социално включване, какво ли не. Може да работите с младежи, ако сте доброволец, да кажем, при нас или примерно някои от партньорските ни организации в друга държава. Може да работите с младежи, може да работите с възрастни хора, може да правите всички тези неща, които по-рано днес бяха споменати при различни организации с различен фокус. Нашия проект конкретно сега ще видите с какво се занимава. Просто искам да кажа общо, че какъвто е вашия интерес, такъв проект може да се намерите. Просто възможностите са наистина много широки. Може да направите така нареченото индивидуално доброволчество, т.е. вие да си намерите проект и да заминете за някъде, както са го направили те. Намериха ни нас и ние тях ги намерихме. От 2 до 12 месеца продължават тези дейности. Нашите младежи са тук за 6 месеца. Тоест може да си намерите по-кратък или по-дълъг проект. Заети сте не точно на пълен работен ден, за това зависи от организацията точно как ще подходи, но обикновено е доста гъвкаво. Все пак сте доброволци, нали, това не е работа в истинския смисъл. Казах го това, че може да е трансгранично, казах, че може и тук в България, примерно, да си намерите такова доброволчество. И в някои случаи може и да е по-кратко от 2 месеца, но това е, нали, да кажем, изключение. Вариант също е да направите така нареченото екипно доброволчество по програма Европейски корпус за солидарност и ако не може да се ангажирате за дълъг период, това е по-подходящото нещо. Да кажем, през лятната ваканция може да си намерите вариант да се включите в нещо от 2 седмици до 2 месеца, като обикновено има повече държави доброволци в един такъв проект. Те са и повече на брой, от 10 до 40 доброволци има и правят нещо всички заедно, свързано с, както казахме, социални, младежки дейности, всякакви каузи. Обикновено това се случва в чужбина, т.е. в България идват чужденци и са с нас за период от 2 седмици до 2 месеца.
Това са възможностите. Наистина е страхотен опит. Аз ще ви разкажа малко накратко накрая за мой опит като доброволец, който вече беше доста отдавна, но бях в Мексико 2 месеца бях доброволец, след това си останах там, защото много ми хареса, но ще ви разкажа след малко, имам и малко снимки от там. Само да кажа пак практически към вас насочените детайли, за да знаете какво се случва, когато кандидатствате за такава позиция доброволческа. Първо трябва да сте между 18 и 30 години да имате навършени. Част от вас още нямат 18, но пък може вече да си се огледате и да видите какви възможности съществуват и когато навършите 18 в някакъв момент да направите нещо такова, да заминете за някъде. Програмата ви покрива пътните разходи, т.е. примерно ако ще сте доброволец в Испания, ви покрива самолетните билети до там. Покрива ви също здравна застраховка, т.е. за чужбина, когато да кажете доброволец в Испания. Осигурява ви настаняване, организацията ви осигурява апартамент или някакъв вид настаняване в града, в който живее. Примерно нашите хора живеят в София, сме им осигурили къде. Също имате стипендия, която покрива базисни нужди, така да кажем. Това не е заплата, но все пак покрива джобни, храна, нали, основните неща. Зависи в коя държава сте. Има различни ставки, да кажем в Испания може би ще получавате малко повече пари на месец, отколкото в България. Нали, заради стандарта на живот има си правила. Това всяка организация ще ви го обясни за конкретния проект, ще ви даде повече конкретни детали, ако решите да ходите някъде. Да се върнем сега. В България ние какво правим? Както казах, двете организации, YPeer и Професионален форум. Имаме и двете организации доброволци. Вече може би 2020, даже 2019 някъде започнахме да имаме доброволци постоянно. Правим най-различни неща, свързани с едното ни направление STEM. Показваме на ученици различни дейности, свързани, да кажем, с роботика или други неща, насочени към науката, но чрез, както каза преди малко и Нели, чрез опита, чрез преживяването, чрез интерактивни методи. Работим и с деца, работим и с младежи, по-големи, искам да кажа, тинейджери. Също така имаме и еконасоченост. Примерно тук събират буклук нашите доброволци. Това беше, мисля, че на Иракли. В различни на Витоша сме правили. Това пак се свързва с Искър сдружението. Вече казах, че трябва нещо заедно да правим и там. Бихме се включили с удоволствие. Също правим едно събитие, което вече редовно се случва. Размяна на дрехи в този случай, но не само. Размяна на всякакви, казвам community exchange или такава общностна размяна. Всеки може да донесе нещо, да си вземе нещо. Идеята пак устойчиво развитие, не на консуматорството и повече солидарност между нас. Това се случва редовно в едно пространство, което се нарича EduSpace, тук в София. Скоро ще обявим ново събитие, може да ни следите социалните мрежи на Сдружението Професионален форум. Там ще обявим датата и може да дойдете да ни подкрепите, може да си вземете нещо, да донесете нещо, после каквото остане се дарява също на една организация, която работи с бежанци. Правили сме хранилки за птички, къщички за птички, къщички за книги също правим сега. Искаме да поставим такива книги на различни места в София, да могат хората да си разменят. Пак само че този път книги, нали, конкретно. Също сме помагали различни каузи, когато това е едно училище в село Долни Раковец и трябваха им доброволци, които да им помогнат да разчистят сградата на училището, която беше в много лошо състояние, беше изпаднала и покрива. Да се разчисти тази сграда, за да малко да се превърне в един общностен център, екоцентър. И бяхме там, тук чистихме с каските, с лопатите. Това беше миналото лято. Тук сме в София, раздаваме презервативи, защото друга тема, която работим е младежкото здраве. Тук чувам посмихване, важно си е превенцията на сексуално преносими инфекции, на ХИВ. Предполагам, че всички сте чували за това. Добре и да се информирате повече. Между другото идва 1 декември. 1 декември е датата, на която отбелязваме Световния ден за борба с ХИВ и СПИН. Това е, нали, наистина важна инициатива. Може да се разтърсите за информация, да видите във вашето училище какво може да се направи за този ден. Ние всяка година правим, това конкретно е през лятото, но и зимата за 1 декември правим такива кампании, раздаване на информационни материали, както казах, презервативи, и си говорим за тази важна тема. Съдихме рози същото в София, пак беше събитие на тема ХИВ, само че друг ден световен, който отбелязва през май месец, последната неделя на май, съпричастност с жертвите на СПИН епидемията. И съдихме
посетихме рози във формата на червената панделка. Червената панделка, предполагам, знаете, е символа на борбата с тази инфекция. И тук са едни ученици, като вас, се включиха и седихме. Това е близо до хотел Хилтън в София. Може да видите, надявам се, като цъфнат розите до година, градинката. И сега съвсем накратко да ви кажа за моя опит. Изключи това, да ви кажа за моят опит в Мексико, може би ще ви е интересно. Както казах, повечето доброволчески дейности са в Европа или в Близкия изток, но тогава, когато аз кандидатствах, имаше и такива възможности за по-далече. Сега са по-малко тези възможности, но все пак. Аз заминах за 2 месеца, останах повече. Какво правихме? Работихме също с млади хора там, преподавах английски, български даже им преподавах между другото, беше много интересно. Правихме различни workshopи за междукултурен диалог, разказвах им за България, за Европа, разхождахме се с техните, те пък разказваха за тяхното културно наследство, монументи, тези пирамиди, които видяхте на снимката. Имахме един лагер на тема предприемачество, младежко предприемачество, там също си говорихме пък за тази тема. Бяхме доброволци, може би от 10 на държави, така че беше наистина международно. Тук не знам дали се вижда снимката, ама държа една картонена табелка, пише Уруапан. Пътувахме на стоп там, понеже решихме, че сега няма харчиме пари за автобуса и бяхме на по 20 години и викаме, хайде сега на стоп. Така че доста така се движихме там. И си стигнахме тогава това едно село, близо до един вулкан, стигнахме до вулкана, катерихме вулкана. Въобще беше доста интересно. Дървета съдихме, палми и други. Пак пирамиди, посещавахме, там знаете имат много древни цивилизации на майите, на ацтеките, има и други. Наистина е много впечатляващо. Мексико не е само крайбрежието, Карибското, което може би сте виждали, палмите и лазурните води. Да, там е много яко, но има и много други места, които не са толкова туристически и са наистина много интересни. Също не знам дали добре се вижда, това е една малка пустенурка. Бяхме също доброволци по един проект там, мерси за осветлението. По един проект бяхме на Тихоокеанското крайбрежие и работихме там с местните хора за запазване на вида гигантски пустенурки, който обитава там този конкретен плаж. Те си изнасят яйцата в пясъка и съответно, като се излюпят, трябва да стигнат до океана. Част от тях не успява, дали има птици, има други животни. Така че нашата роля беше да се опитваме да помогнем на местните с опазването на пустенурките. Ето тук може да видите гигантската пустенурка, горе-долу колкото мен е. Не беше много добра идея така да изсветкаме със светкавицата. После се замислих, че не е много добре това, но да, имам снимката така или иначе. Те през нощта излизат, нали, тогава се снасят яйцата и трябва да си много тих и внимателен, не да ги притесняваш така, като мен. Но да, пак пирамиди. Просто искам да ви покажа, нали, колко много такива археологически паметници има, природата е много разнообразна. Храната сте чували всички, нали, че е много така вкусна, пикантна, наистина е различна от нашите, доста интересно преживяване да си там. Испанското колониално наследство, много катедрали, прилича на Испания заради архитектурата, много цветове, наистина експлозия от всякакви цветове, вкусове. Тези шарените знаменца, това също е една църква в Южно Мексико, близо до границата с Гватемала вече, традиционно облечени хора също. Въобще много обогатяващ опит беше това и просто исках да ви покажа тези снимки, за да видите какво може да преживеете, независимо дали е в Европа, извън Европа. Едно такова доброволчество наистина ви доближава много до местната култура, може да научите езика, ако не го говорите, или да си го подобрите. Правите приятелства за цял живот и научавате като умения много неща, които са ви полезни после. В която сферата да развивате социалните умения са наистина много важни, така наречени меки умения, както обичаме да ги наричаме. Всичко това, което не се учи директно в училище, не е някакъв предмет конкретен, но пък наистина после ви е полезно за всичко. И как може да се включите? Аз казах доста неща за това вече, но конкретно този сайт, ако напишете просто в Google Европейски корпус за солидарност и не напишете на английски, да напишете European Solidarity Corps, ще ви излезе. Има и доста Facebook групи, в Instagram също може да търсите най-различни възможности там. Финални коментари, няма нужда да говорите перфектен английски. Да, полезно е, ако ще пътувате чужбина, ще говорите на английски с хората там, ако не знаете местния език, но не е нужно да се притеснявате, затова участвате в такава дейност, за да си развиете повече уменията, включително и английския. Споменах вече за другите
ползи и за вас, и за общността, където отивате. Проектите са достъпни, има много възможности. Наистина, ако се разтърсите, ще видите, че има 40 доброволци на много места. Може да си намерите страната, която ви е интересна, да си намерите темата, която ви е интересна. Имате време 18 до 30 години да го направите. Може да ни последвате тук. Това са двете организации. Вече казах, може да сканирате кода. Това са на инстаграмите. Имаме и фейсбук страници. И разбира се, веб страници, но предполагам, че повечето сте в инстаграм, затова съм сложила тези QR-и. И това, ако имате сега някакви въпроси набързо, знам, че се напредваме с времето, но ако някой нещо много иска да пита или да сподели,